Казвам се Тони Маркулев, България, София. Професионален състезател съм през последните 10 години по ММА. Размяната на удари е една страст. За някой може да е лудост, за мен е страст и обичам да го правя. Различно е от ММА, но е различно в този аспект на играта, в който аз предпочитам, който аз харесвам. И затова реших да опитам. И той е като искра. Случва се и така го почувстваш и да решаваш. Калян е един от топ състезателите на България. Лично съм се радвал на неговите успехи. Доста добре се развива и в много аспекти си приличаме с него. Наистина аз искам да видя изхода от този... Аз ще участвам в срещата, но аз искам да видя какъв ще и ме интересува какъв ще е изхода от тази среща. С него се уважаваме, ще няма някои хора да не си мислят, няма някаква лоша химия, няма лоши чувства между нас. И това нещо ще повлияе на качеството на срещата в позитивен аспект. Здравейте, аз съм Камен Георгиев, главен треньор на Боен клуб България и на Тони Маркулев, който ще участва на BKFC. Какво ще се случи, предполагам всички искат да знаят. Няма да кажа, елате на 22 март, ще разберете. Връщането към първобитните двубои. Да кажем, айде гладиаторите са използвали оръжие, но и преди е имало двубои, в които хората са се сражавали. Не са използвали никаква екипировка. Това е един вид като страст да се върна към по-първобитното на самите бойни изкуства. Каква е разликата между удар с ръкавица и без ръкавица? Единия, другия, да, достигат и нараняват съответно човека. Тоест, връщаме се в... малко да се върнем в корена на състезанието или на самото... Да, на самото състезание. Победата се постига чрез нараняване на опонента. Било то с технически нокаут, с нокаут или както е в ММА, чрез прилагане на някой ключ, който ще причини болка, нараняване на противника. Тук нараняването ще е по-динамично, по-бързо и по-зрелищно. Именно заради това, че липсват ръкавици. Тоест аркадите се получават по-лесно. Това пък някои хора го ценят. Все пак хората идват да гледат бойни изкуства или бойно шоу с цел именно заради зрелището, което ще представят бойците. Ако се върнем на това, нали, е по-брутално, не, дайте всички да ходим да гледаме карате, да гледаме само комите, където се точкува, където няма фул контакт. Нали. Затова мисля, че всичко опира до зрелището. А мен не ме притеснява това нещо. Променя се предела, който ти вече си имал. Първобитно е, по-зрелищно е, по-брутално е и именно това кара най-вече психическата, ментална част теб да се промени. Тоест, ако излизаш да поиграеш, да се позабавляваш, ще те отнесат. Но ти трябва да си подготвен психически до този аспект на тази игра в този стил, че наистина да излезеш, да си готов и на това да поемаш удари, и да прагът и на болка да бъде много висок и съответно да постигнеш целта си. Психическия аспект, който ще се изисква аз да говоря за себе си, аз да постигна тогава, няма да е нищо, в което съм сега. Тоест ментално трябва да, както казват, трябва да бръкна дълбоко в себе си, да стигне и онази тъмна част от себе си, за да мога да я използвам точно там и тогава. Но говорим само за там и за тогава. Иначе хората ме познават, знаят какъв човек съм по принцип. Бойните спортове, зависимост от самата личност на човека. Всичко е индивидуално. Те изграждат, но в какъв аспект? Те могат да изградят в добър или в лош. Това е зависимост от това какъв път си предприел. Тоест, ако си един хулиган от улицата, който смята да избива комплекси на по-слаби, той ще бъде допуснат до някоя зала, ще бъде допуснат до извора да получава тези знания и умения, но ще ги използва за тъпотии.
ако тръгнеш по другия път, да те развиват, да си дисциплиниран, да се стараеш постоянно, да си, нали, постоянството, което се изисква от тях, да си поставяш цели, които да постигаш. Това нещо вече ти помага да се развиваш във всеки един аспект от живота. Било то работа, нали, като се развиваш кариерно, било то семейно, защото изграждайки тази дисциплина още като дете в залата, ти я прилагаш след това и в останалото си ежедневие. Тоест, абсолютно може да се използват много позитиви от това нещо. Но, както казах, има и другата негативна лоша страна. Мисля, че самото название Маркулев срещу Колев е достатъчно красноречиво и няма нужда да им казваме нищо. Те знаят какво да очакват, те знаят какво ще видят и единственото, което никой не знае, е изхода от срещата. Всички го очакваме, всички имаме планове за него, всеки си го представя по различен начин, но това ще го разберем на 22, така че който е любопитен като мене, да дойде да разбере на 22.